Здравейте хора, пичкови, здравейте пичкове, пички. Днеска ще ви покажа части. Това е първата част. И тук. И те ще направим на части. Първото ще започна с тези. И първо влизам тук. И хайде хора. Колко е забавно. Тук е интересно. Аз съм Беркама. Това момиче се казва Диана. Ето тук е телефон. Това момиче се казва Динана. Аз така съм го кръстила. Той момче се казва Динизан Димчев. Той Хамбрайс. Този мъж се казва Джимбай. Джимбай. Арей. Аз наговоря малко на дик. Айде да влизаме час горе. Час втора. Ето тази част. Много е яка. Много яка. Ето, тук е много яко. Този мъж се казва Диран. Рай Дели Мейкс Джорк Зизи Робота Джей. Ето така се казва. Цяло видяхте ли? Цялото на този тетията, метория. Бъркам се, извинявайте. На ръцете му стъпа. Хора, ще ви кажа. Какви са тези милички? Виждате, това се казва Джина, това е Йон, това е Марта. А това го кръстих Джинджан. А той Дор. Това е полицая Джинджан. И знаете, че толкова скромни имена ги наричам. Това се казва Джинджан, Бърчо, Тия, Луна и Бера. И Берта и Максимилиан. Много странни имена, знам. Хайде. Аз ги правя много бързо. Тази стъпка е готова. Махам го. Сега влизаме на болница. И знам явно да вижте. И айде сега ви показвам тук. Тук е болницата за временните. Ето. Това се казва Мексин, Лина и Лилианат. Джуси, Берта, Дана, Юна, Лени. Сега отиваме на втория етаж. Лекара се казва Джули Линдор и Янда. И детето се казва Пия. Знаете за това? Жена, Мели, Тиги, Хара, Борчо, Лина, Шана, Лич, Лок, Бена, до късата коса. Сега имаме на първия етаж.
Сега отиваме на мгла. Ето. Рейс! Здравей, Рейс! Мили, де си? Айде. Къде ходам? Къде ходим? Знаете шум? Това и ту. Жени, наялеши. На грозното... Хора, отиваме. Направихме това. Той. Сега отиваме той. Хайде сме. Втория етап. Ето. Това е. Така, на първия етаж. Готово, видяхте. И айде направихме тези. Сега това. Хайде, let's go.